Моля те, Исусе, елай ме спаси. Аз съм грешник, който се покайва за греховете си. Вършил съм толкова мерзости през живота си. Затова те моля за прошка. Умий ме чрез кръвта си, която се проля на кръста на Голгота. Ти умря за мен, за да можеш да ми простиш греха. Благодаря ти за болката, която претърпя. Каква е цената, която ти плати, едва ли някога ще разбера. Моля те, ела в живота ми и ме промени. Нов човек в мене изгради, себе си изобрази. Искам да се променя, искам да се отделя от греха и да се новородя. Благодаря ти, в името на Исус Христос отдавам ти цялата хвала. Ела при Господа Исуса Христа и се спаси. Той е този, който може да опрости греховете ти. Ела и се покай пред кръста на Голгота и приеми в живота си Господа Исуса Христа. Исуса Христа, Исуса Христа. Той е Божият син, който умря за теб на кръста. Той е Божият син, който умря за теб на кръста. Не закоравявай сърцето си, когато чуеш днес Божият глас. Той ти казва нежно, покай се и приеми ме. В този час аз ще бъда твоя спас. Ще ти простя греха, ще ти дам да облечеш нова дреха, изпрана в кръвта на Исуса Христа. Божият агнец, който умря за теб на кръста. Аз дойдох като светлината на света, за да може всеки, който вярва в мене, да не умре до века, но да има вечен живот. Защото аз съм пътят, истината и живота, казва Господ Бог. Покай се и ме приеми, тогава греховете ти ще бъдат опростени. Всички твои грешки ще бъдат заличени, пречките в твоя живот ще бъдат отстранени и всички твои рани ще бъдат заздравени. Ела при Господа Исуса Христа и се спаси. Той е този, който може да опрости греховете ти. Ела и се покай пред кръста на Голгота и приеми в живота си Господа Исуса Христа. Исуса Христа, Исуса Христа. Той е Божият син, който умря за теб на кръста. Той е Божият син, който умря за теб на кръста. Слава на Господа Исуса Христа. Това е християнски рап и аз приканвам всеки, който го е чул, да отвори сърцето си, да се покае, да дойде пред кръста на Голгота, да поиска прошка за греховете си и да приеме Господа Исуса Христа в сърцето си като свой Господ и Спасител. Защото само по този начин твоите грехове ще бъдат опростени. Само по този начин може да наследиш вечен живот. Защото Исуса Христа заплати цената на кръста на Голгота заради твоите грехове, за да не можеш да погинеш, но да имаш вечен живот в Неговото име. Покай се и го приеми в сърцето си като свой Господ и Спасител. Ела при Господа Исуса Христа и се спаси. Той е този, който може да опрости греховете ти. Ела и се покай пред кръста на Голгота и приеми в живота си Господа Исуса Христа. Исуса Христа, Исуса Христа. Той е Божият син, който умря за теб на кръста. Той е Божият син, който умря за теб на кръста.